Какво ядеш ти, мамо? Кажи на мама. Трябва да опиташ. Трябва да опитам. Черен хайвер ли е това? Вкусно ли е? Да. Хапни си го и после... Опитай. Опитай. Добре, първо ти да покажеш на мама как се яде. Аз ли? На тати. Ями. Това е много. Това е много специално. Много. Ето, Така с малко хлябче. припечено хлябче става също. Това е червен хайвер. Черният е по-специален обаче. Това е ето. Това е за мен ли? Добре. Айде. Това е много силен. И това ли е солено? по-малко се яде сега, червен. Ти си хапна Така доста. на краечето и след това слагаш на хлябче. Не. Така ли? Добре, и после хапваш хлябче. Хлябче. С сълце. Айде де, какво е това? Без ли бутилка? Така. Браво. Червено хлябче. Паднало едно зрънце. Вкусен ли е черния хайвер? Да. Браво.